Здравейте! Спомням си преди години как си мислех, че месенето на козунак е доста обезкуражаващо и тежко занимание, нерядко с разочароващ резултат. Затова използвам случая да ви уверя, че това далеч не е така. И дори да нямате опит, да ви насърча да опитате да умесите свой собствен козунак. Ето този, например. Отдавна в ума ми се върти една идея за пухкав и ароматен розов козунак и много исках да я тествам. И понеже розовите зюмбюли и розовите иглики на двора цъфнаха, реших, че е дошло времето на розовия козунак. И понеже месенето на козунак отнема известно време, запретвам ръкави веднага. Първата задача при месенето на козунак е да пресеем брашното. Веднага след това ще активираме маята. За целта слагаме две пакетчета суха мая в купа, прибавяме част от прясното мляко, например една трета. Затоплено предварително до малко над или поне на стайна температура. Лъжица от захарта и поръсваме от пресятото брашно. Разбъркваме до получаването на гъста като боза консистенция. Покриваме и оставяме на топло и на завет да се активира. А следващата ни стъпка е леко да загреем останалото прясно мляко на умерен огън и да разтопим в него захарта. Разбъркваме енергично почти през цялото време, за да ускорим разтопяването на захарта и да не загреем млякото до твърде висока температура, защото после ще трябва да го чакаме по-дълго време да се охлади достатъчно, за да може безопасно да го смесим с активираната мая, яйцата и останалите съставки на нашите козунаци. Ако млякото е все още твърде горещо, то може да направи две бели – да пресече яйцата и също така да убие дрождите в маята, вследствие на което козунака ни няма да добие онзи примамлив пухкав вид, който търсим. Когато захарта се е разтопила, добавяме 5 супени лъжици розова вода в подсладеното мляко. Ако искате да получите по-интензивен и силен аромат на рози, добавете и повече. Докато чакаме маята да шупне и подсладеното мляко да се охлади, може да им организираме малък процес на топлообмен, като върху касеролата с топлото мляко поставим чиниика, а върху нея купата с маята и завием с кърп. Така млякото ще затопли маята и ще ускори активирането й. Напомням, че млякото не трябва да е твърде горещо в никакъв случай. В голяма купа чупваме 6 яйца, като запазваме единия белтък за намазване. Разбиваме яйцата до получаването на еднородна, леко разпенена маса. В купата при разбитите яйца изливаме ароматизираното и подсладено мляко. Добавяме и активираната мая. Разбъркваме добре всички течни съставки и поръсваме с една чайна лъжица морска сол. Започваме да добавяме малко по малко от пресятото брашно. Поръсваме малка доза от брашното и разбъркваме. Поръсваме и разбъркваме. И така, докато тестото в купата стане твърде гъсто и трудно да го разбъркваме с бъркалка, и започваме да месим с ръце. Тестото ще е мекичко и все още малко лепкаво. Изчегъртваме всичкото полепнало тесто от стените на купата и продължаваме да месим. Когато брашното свърши и получим такова еластично и меко тесто, започваме да включваме на части мазнината в него. Все пак имайте предвид, че различните брашна са различно жадни и пият различно количество течност. Да следете как изглежда вашето тесто, затова по-важно е да получите този вид на тестото, без особено значение дали е свършило първоначално пресятото количество от 1 кг брашно. На набрашнена повърхност разтегляме тестото и намазваме с част от омекналото масло. Завиваме, размесваме и разтегляме, завъртаме на 90 градуса, поръсваме плота с малко брашно, пак намазваме,
Завиваме, разтегляме и измесваме. Редуваме мазнината, която добавяме. То намазваме с масло, то с олио. Завъртаме на 90 градуса. Намазваме, навиваме, измесваме и разтегляме. И така, докато всичкото олио и всичкото масло бъдат умесени в тестото. В намазана с олио купа поставяме тестото, оформено на топка. Покриваме купата с стреч фолио и кърпа и оставяме на топло да втасва, докато удвои обема си. През това време може да подготвим лукумчетата за козунак. Специално си избрах лукум с вкус и аромат на рози. Нарязваме ги на ситни парченца и поръсваме с пудра захар, за да не се слепват едно за друго и да може да ги поръсим равномерно в козунак. Когато тестото ни бухне достатъчно, изваждаме го от купата върху намазнен с олио плод. Разстиламе го на правоъгълник, като притискаме с ръце и го разделяме на две еднакви части с помощта на шпатула. Всяка от тях срязваме по дължина на три еднакви ленти. От тях ще сплетем два козунака, но преди това ще сложим нашите розови лукумчета. Затова всяка от лентите притискаме леко с пръсти и подреждаме лукумчетата. Завиваме лентата около лукумчетата и притискаме с пръсти да се слепят двата края. Обръщаме отдолу мястото на съединяването. Получихме три фитила пълни с лукумчета. Сега от тях ще сплетем обичайните плитки и поставяме в съд върху хартия за печене. Оставяме да втасат на топло и защитено от течение място за 30 на минути. Загряваме фурната до 160 градуса. След като втасат козунаците, разбиваме леко с вилица останалия 6-ти белтък и ги намазваме внимателно с четка. Поръсваме с кристална захар и филирани бадеми. Печем на едно ниво под средното, на 160 градуса с вентилатор, като покриваме леко с лист алуминиево фолио за първите 10-15 минути, за да може да контролираме степента на запичане на повърхността на козунака. Общо времето за печене е около 45-50 минути. Ако като при мен печете двата козунака в един съд, препоръчвам 10-15 минути преди края на печенето да разменим двата козунака, като поставим вътрешната им страна отвън, за да може да се запекат равномерно тези страни, които досега са били отвътре. В противен случай тези страни ще останат по-светли, но това не означава, че козунаците са сурови на това място. Ако печете козунаците в отделни форми, ще си спестите тази стъпка. Правим тест за готовност с бамбуково шишче, като набождаме местата, където се кръстосват плитките. Ако шишчето излезе сухо, значи козунаците са готови, не ги оставяйте да се препекат и да пресъхнат. Изваждаме ги от фурната и ги оставяме за 5-10 минутки във формата. След това преместваме върху решетка и оставяме да се охладят преди да ги срежем. И за да съм вярна на розовата тема, декорирах единия козунак с готов розов айсинг, разреден с малко розова вода. Ето колко просто е да получим вкусен, домашно приготвен козунак. Разделя се на конци, без да е пресушен. Много е сладък и добре изпечен, с хрупкава коричка, покрита с кристална захар и печени филирани бадеми, богато овкусен с розова вода и декориран в розово. Радост за всички сетива. Непременно опитайте. Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти за приготвянето на ароматния розов козунак ще намерите и в описанието под видеото. Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го. За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Опитайте и другите рецепти на канала. Споделете мнението си в коментарите.
Не забравяйте да се абонирате, ако още не сте го направили. Натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи. А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща. Thank you.